Групата подкрепа и КНСБ в декларация до медиите, тъй като категорично в края на миналата седмица заявиха, че няма да прикриват корупционни практики и да плащат на участващите в олигархо-политико-административни октопод. Знаете, сливане на двете приходни агенции бе заявено от страна на ГЕРБ по време на предизборната кампания, както и от ДПС в кабинета Орешарски. Тогава финансов министър беше Петър Чобанов, той я подкрепи, въпреки че от левицата бяха против. Утре ще говорим с Неда Христова, която е председател на Федерация търговия, услуги, контролни органи и туризъм. Добър ден, госпожо Христова. На вас и на вашата радиослушателя. Защото си в този момент излиза това недоволство, от какво е провокирано. Дори има заплахи за протести, ако се тръгне към едно подобно обединение. Значи за протести силно казано, в момента виждаме с тази декорация.